Какво става, хора? Аз съм Стефчо. Днес съм с Мастери. Той ще стримва, аз ще снимам клип. Заседнах тук. Шанса. Ето какви ми имаме. Не, аз не съм бил човек докато я бе. Не. С квисета. Е така един път. И ти! Оле, чакай, забравих да кажа на Ради, че снимам. Не си ли била плащала телефона? Малко ми лазна, хора. Това е. Ухо е. Твоето до кога е трябвало да се плати? А ти напиши, кажете край на стрима. Защото има лихви, ако си пресълчил. Стрим. Не се пише така стрима, май. И аутосървъра за винаги. Да отида. Чакай, нищо не ти разбрах. А сега удрям ли тебе? Направо го прибиваш. Опа. Трябва да го замажа. Те. И сега какво правим? Чакай. Чикак. Умен, аз нямам той чакан, за да мога да спамя. Подробности. С какво ще скачам? Айрам? Ама аз нямам. Оле, не съм толкова жалък. Вземам се един меч от тяло. Спам. Сега заради тъпото нема. О, днеска май има евент. Ами че що от някакъв пише? Днеска този Суизи Даймонд там какъв е. И аз вземи един, направи един айрон меч. Направи ми. Но то ясно това. И аз. Какво да скачаме, аз нямам сет. Сиренето халваса. Да бе, аз съм един от най-големите хакове. Какво? Какво трябва да стане? Какво появява се пак? Да ще го направят метал.
Спокойно, аз ще ти избия лага. Да, съм имам някакви 5 кожа. 6. 8. Мен трябва 24 за сет. Оуе. Епизода може да ми до към 5 минути още. Не ми да се плащам смс-а за той. О, аз имам 10, идва на спаун. По-скоро ела там, дето... ето. Няма да защикай, тук се взе да ходите. 31 кожа. Аз то слав нищо няма. Правя един жалко опит за PvP. Утре се чуя за ръмта малко по-рано да запалне колата. И това ще бъде един от най-големите провалове на света. А мен ми пука. Седи парковия. Кой? Ама аз къв меч да съм. Ти. Стефче, къде го гледа? Тебе питам, не сте. Нямам дървен, ще да бия с храна. Да, направим. Аз ще ги бия на ръка, защото съм про. Една ранка скочи. И сега като взема се скочи, аз съм аут от пипо. И той скочи. Я какво? Малко лагна. Аз не то знам де си. По-хубаво, че му отделя. Шанса. Къде си бе? О, сега тридвам. Имам меч? Ай, на бой. Чакай. Скача. Аз се крия като мишка. И аз тук съм шифнал. Да знаеш един даймонд сет как не ме видя. О, то смре. Дали ще направим кил в клипа? Не. На мен ми лаги. Ме дисконектна. Ко става хора? GG-Comp намира как е? Снимане. Я къде искам аз да го видя? Ти долу ли си бе? Има ли още? Нека аз да умра. Какво можеш? Да, спокойно. Ще неспокойно ли ще ядеш? Аз не ги ям. Сам да го намеря, ме убиха. Трябва да ги ядеш неспокойно. Взели бе? О, мерси пич, даде ми каска, лъки и така. Това ще е от мене на закупа. Ще ми кажеш, само след този видеоклип. Да. И до скоро хора, аз бях Стефчо, играхме PvP България и до скоро! Тук съм.